сме семейство чернокожеви от село Билиш, Троянско. Занимаваме се с отглеждане на крави, млечно направление. От 2000-та година, преди 7-8 години, купихме едни юници от Франция, Монбелярд. Идеята беше да изчистим стадото и да произвеждаме по-качествено мляко. Мисля, че нашето биомляко е на ниво, като качество, като състав, и крайният потребител стига да обича киселото мляко, може да хване разликата между една обикновена конвенционална кофичка и млякото на хармоника. Фермата се намира в село Билиш, община Троян. Тук се намираме на около километър от фермата. Работи около 1300 декара земя. С пасища и другите ливади достигат до 1600. От тях 300 декара са орна земя, сеят царевица, слънчоглед, овес, жито, зърнени култури за силаж. Тук зад мен имаме едни посеви 10 декара с тревна смеска. Втора година кося тая тревна смеска. От дъждовете е полегнала и много трудно се работи. Метър напред, два назад, но по някакъв начин трябва да я превирам, защото сме вложили в нея, разчитаме на нея. В следната смеска има червена детелина, бяла детелина, райграс и е доста хранителна. Значи тук в предбалканския район тревата е богата на белки. Самите пасища са диви като тревостой. Не са изкуствени насаждения, са естествени. Начинът на отглеждане е оборно-пасищно. Пролетно-летния сезон животът се на паша, а късна есен и зимата са във фермата. Връщайки се от паша, във фермата ги очаква сочен фураж, който съм наженал, за да мога да ги дохранвам, с цел да се допълни протеина в храната. Той води едно безгрижно действо, мога да кажем. Нашето също може на компютъра да играе игри, но не го влече определено. Нали? Играят му са игри за навън. Обича да е сред животните и най-вече в трактори, машини, камиони и всякакви такива. Значи определено много е трудно на жената на фермера. Фермера сутрин излиза, вечер се прибира. Жената се иска да покрие всичко останало, като него го няма. Значи душата на фермера или си фермер, или не си. Ако си фермер, значи душата ти отдадена изцяло на животните. Животните, природата и всичко което е около теб.